интересува. Това са новините на Национална телевизия КИС-13. Започваме! Това са новините на телевизия КИС-13. Аз съм Жасмина Косева. Добър вечер! ГЕРБ и ДПС поискаха Лукойл Нефтохим да плати дължимите данъци към държавата за над 500 милиона лева. Ако това не се случи, ще предложат на Народното събрание да отмени дерогацията за руски петрол. Междувременно от синдиката на българските нефтохимици заявиха, че ще използват всички законови средства, за да защитят работните места в рафинерията в Бургас. Лукойл, както не искаха да си плащат данъците, са заявили вчера пред шефа на кабинета на премиера, че ще си платят над 500 милиона данъци, които се опитаха да скрият от българските граждани. Като дадоха коригираща декларация до 30 септември, че ще приспаднат стари загуби, а бяха обещали, че няма да дадат такава декларация, ще си плащат на бюджета данъците. Уверението ни от премиера, че тези данъци ще бъдат внесени. Отбелязваме, че това ни е уверение от премиера, нали, че се случи, не че ние казваме от двете партии, че се случи. Ние заявяваме, че ако това не се случи, ще си внесеме проекта за 7-те дена и ще отнееме дерогацията на Лукойл. Нека и Лукойл да ни чуят ясно в това. Да не мислят, че няма си плащат данъците в България. Следващото е, че ще внесеме изменения в закона. Нашите експерти след малко ще ви дадат точните текстове, че ще поставим под управление базите за съхранение на горива на Държавна агенция държавни резерви и военновременни запаси, за да може всички да имат достъп до тези складове и да освободим България от монопола върху базите за съхранение на Лукойл. Всичко това, което политическите партии и някои икономически интереси, които се прокрадат във всички тези решения, показват следното, че размотаването на дерогацията като пешка, като рекет срещу нашия работодател притеснява много хората в Лукойл Нефтохим Бургас за техните работни места. Затова ние молим абсолютно всички, които са свързани с тези неща, да спрат, да развяват дерогацията като пешка и да я местят ляво надясно. Мога да ви кажа, че това, което те бяха подготвили днес, нали, като решение за една седмица да спрат, Лукойл Нефтохим Бургас може би ще спре. И то не е само в едноседмичен срок, както го бяха решили да го направят, а дори и в 30-дневен срок. Ние заедно с моите колеги бяхме в парламента, бяхме и в самата комисия, която вчера господин Добрев спомена там, че е проспал. Значи ние там бяхме на тази комисия, нашия експерт Делян Лазаров точно и ясно обясни на абсолютно всички колеги от парламента какво точно ще се случи, но те не му обърнаха никакво внимание. Да има преходен период преди отмяната на дерогацията за внос на руски петрол, за да се осигурят доставките на суровината. Това смята собственикът на бензиностанция в Русе Венцислав Пенгезов. Според него на този етап България не е готова да се откаже от руския нефт. Ако отмяната на дерогацията се случи сега, има опасност да се работи с петрол, който е на по-висока цена, коментира Венцислав Пенгезов. Ако наистина отнема дерогацията в рамките на 7 дена, тогава вече може да има дефицит. Не се знае какво количество от термичните запаси се съхранява в България и доколко ще стигне горивото и каква ще е цената. Нали? При недостиг, знаете какво става, спекула, високи цени. Според Венцислав Пенгезов не трябва да се бърза с отмяната на дерогацията и заради войната в Близкия изток, която влияе на световните пазари на петрол. Там се води сериозна война, която може да ескалира. Не се знае дали ще могат да се договорят други доставки. Представете си, че утре, нали, Хизбола се намеси. Съответно Иран, който контролира Ормузкия проток, откъдето минават половината от танкерите, които, нали, превозват петрола. Катар също може да бъде намесен по някакъв начин. Катар е държи 60% от световния пазар на газ. Може да стане нещо страшно. И аз тогава наистина не знам какво ще прави индустрията. И при нас нещата са много тежки, защото при тия цени, без никаква подкрепа от държавата, тази инфлация, която реално стопи почти на половина доходите на хората,
тя естествено се отразява както на нас, така и на абсолютно всички други бизнеси. Ако има и проблем с доставките, ще стане още по-страшно. Затова според Венцеслав Пенгезов трябва да се намери дългосрочен доставчик на добри цени, преди да се откажем от руския нефт. Трябва да има преходен период, но трябва стриктно да се спазва приетото решение за цената, на която този петрол се калкулира в крайната цена. Държавата си свърши ангажимента и поне една голяма част от свръхпечалбата да бъде върната към хората. Лукойл все пак е инвеститор. Ако Лукойл си работи и плаща данъците, защото все пак това е и голям работодател, то тази фирма, нали, тя не е вредна. Обаче ако държавата не работи, Лукойл не плаща данъци, по някакъв начин прикрива приходи и така нататък, и си изнесе печалбата на края, тогава трябва да се намери друг инвеститор, но не свързан с партия тук. Някой външен, който си е пазарен. След като в края на миналата седмица цената на петрола превиши 95 долара за барел, днес стойността му падна до 91-92 долара. Екология и благоустройство са двете основни теми, по които русенци търсят съдействието на омбудсмана Валентин Димитров. Той беше избран с решение на Общинския съвет на 18 май тази година. Повечето сигнали на граждани са свързани с предоставени комунални услуги, като претенциите им са главно към топлофикация, ВИК, енергото и мобилните оператори. За себе си така съм се решил в най-скоро време да пратя на телефонните оператори по възможност. Разбира се, не трябва да бъде от бюджета, ами ще намеря начин да се спонсора по един топ хартия с подтекст. Да пиша спойдър с шрифт, това най-важната част от договора, където те го ситнат с умисъл. Да, но лицето е положило подпис, от тук нататък единствено, ако някой не е съгласен, договорица за това, нали, по съдебен ред. Другите по отношение на ВИК-та, най-вече в кооперациите, заради претенцията по отношение на така наречените загуби на хората, не им е ясно как се изчислява тази загуба. Защото по наредбата трябва да бъде не повече от 20% от изразходеното, а пък от използваното. А има случаи, в които са повече загубите, отколко ползваната вода. Омбудсмана на Русия е взел отношение по три жалби, като последната е от 25 август, свързана с изграждането на гаражи. При обследването на този случай с приема с блок Енерго, там се оказва, че за да се построят тези гаражи, трябва да се мести водопровода. Той струва пари. И възниква големия въпрос. Как може, заради, условно казвам, заради 2000 отстъпено право на строеж, някой да прави от името на общността си реч с публични финанси, разходи от рамките на 50 000. Това за мен е определено престъпление. И трябва да се изследва до кой, до колко е допуснат. Гражданите търсили обществения посредник и за консултации по въпроси, които често са извън неговата компетентност. Гражданското общество се състои от граждани, но правата са индивидуални на самите граждани. Все още много хора мислят омбудсмана като човек, който може да разпореди. Ние нямаме такива правомощия. Моята работа е да консолидирам, където съм казвал винаги и за повторя, дали се консолидира, да помири страните, да намериш най-краткия път. Далеч съм от мисълта да бъда в синхрон с, за мен лично, лидерите са, би казал, вече отживелица, защото те се изобдиха в диктатори и времето на навигаторите. Моята работа е да навигирам гражданите, къде най-точно и най-правилно биха могли и чрез кабинета ми да, ако бъдат или по-точно са получили или са получили услуга, да получат такава, за да не бъдат нарушени правата и свободите им. От отчета на омбудсмана на Русе става ясно, че много от устните сигнали към него се решавали своевременно със съдействието на общинска администрация. Продължава подготовката на проекта за изграждане на индустриална зона в Търговище по плана за възстановяване и устойчивост. Очаква се на заседание на Общинския съвет на 26 октомври да се даде разрешение за създаването на консорциум. В него ще участват общинското предприятие БКС Индустриален парк Търговище и частна фирма, която ще осигури част от необходимите имоти, върху които ще бъде изградена зоната.
Целта на обединението е съвместно кандидатстване по програмата за публична подкрепа за развитието на индустриални райони, паркове и подобни територии за привличане на инвестиции. Впоследствие индустриалната зона ще бъде създадена и ще функционира на основата на това публично-частно партньорство. Предвижда се тя да бъде управлявана от външен оператор. В проекта на споразумение за партньорство е заложено 57% от дяловете на новото дружество да бъдат собственост на общинското предприятие. Припомняме, че според изискванията на програмата е необходимо да бъдат осигурени поне 300 декара за обособяването на индустриалния парк. В обхвата му ще бъдат включени поземлени имоти от промишлената зона на града и такива общинска собственост в землището на село Васил Левски. Набелязани са терени, които са в близост до главния път София-Варна, до железопътна линия и с възможност за изграждане на необходимата техническа инфраструктура. Крайният срок за кандидатстване по процедурата е 2 ноември. Община Разград откри процедура за обществена поръчка за реконструкция на участък от улица Странджа и прилежащите кръстовища. Това е районът, в който тази година се изпълнява мащабният проект за реконструкция на улични водопроводи и сградни отклонения в югозападната част на града. Кръстовищата в този участък са с улиците Велес, Люля Бургас, Дъбрава, Скопие, Охрид, Мелник и Криволак. Ще бъде предприето възстановяване и подобряване на транспортно-експлоатационните качества на улица Странджа, като се гарантира носимоспособността на настилката. Предвидено е да се направи ефективно отводняване на улиците в участъка. Ще се извърши ремонт на тротуарите, ще има и елементи за достъпна среда за хората с увреждания според съвременните изисквания. Изцяло ще се положи и нова маркировка. Изготвен е и проект за временна организация на движението по време на строителството, съобразена с предвидените строително-монтажни работи по етапи. Прогнозната стойност на строителството без ДДС възлиза на малко над 1 милион лева. Това бе по-важното от деня. Тези и още новини може да видите на нашия уебсайт kis13.net. Сега вижте прогнозата за времето и останете с нашата програма. Приятна вечер!